Здрасти, брат! Днес решихме да изненадаме моя приятел Мъци. Той все още не знае какво ще му се случва. Имаме много приятен, симпатичен ваучер от Adventures.bg и Мъци все още не знае. Така много се кефя, че ще видя този легендарен влогърски перчен да се вее. През това време, докато го чакаме, последвайте ме в социалните мрежи за още по-голямо изпростяване с класа. Ето го! Ето го! Той вече сме го видяли, но как ти е? Трябваше по-такова. Как е? Радвам се, те видя. И аз много. Между другото, колкото пъти мина покрай елния там прозорец на първия етаж, се мирише на пържени кафтета. Аз много се надявам да не си ял пържени кафтета, пък да не ги върнеш в така момент на нашето приключение. Може да се падне всичко. Радвам се, че ти прие моята покана. Заповядайте, госпожо. Ние отваряме приключения тук. А, това си е ваша. Реших, че коментирате този стълб на средата. Кой е той? Къде е той? Семейна. Не, това е пълен абсурд. Те, нали? Не ми се радвам говори. Радвам се, че... Това е... Нашата къща беше на Леди Странфорд на другата улица. Да. Аз съм на 72 години. Да. Това нещо, тротуара беше голям, това нещо тогава съществуваше. Това е някой архитектурен гений просто. Ама аз тогава съм разговаряла с нашия кмет. Да. И той каза, че това е работа на енергото. Те нямат... Как ще е на енергото? Ма те нямат контакти. Това не може да е на енергото. Ма те нямат контакти. В днешно време с компютрите... Ма се извиня, че ми стане интересно. Няма проблем. И аз се извинявам. Да, не, няма проблем. Дано да го махнат. Чудна е фаналово горея. А ти клип ли правиш? Какво правиш? Ние сега се упражняваме, да. Да, е, сега започваме да снимаме. Да учите журналистика. Да ми полу. Полу, но това си е за наше потребление. Хубаво, да, хубаво. Аз да. Не се притеснявам. Хубаво. Много ти благодаря, че оцени моята голяма корея. Маската да я взема за едно бънджи след малко. Най-якия ден. С пълен член. Много ме кефи то. Аребе, погледа. Пожелание, благодаря. Предстои ти рафтинг на река Струма. Еее! Добре, това е много готино. Имаш ли някакви бански? Така ли? Да. Ма какви бански? От тия като късите. Наборът. Е, така да ти минават през сладмините. Ама от тия късите, дет може да се види с какво разполагаш или от тия пол такията. Да, слипове държа. Оператора вече си е събул тук по чорап. Момче, що си извади чорапите тук в колата ми? Ей. Аз добре. Колан трябва ли да си слагам? Колан ли? Да. Естествено е, момче. Какъв пример ще дадеш ти? Ти си инфлуенца. Ама това е на задната седалка. Много смотани хора спират на пешеходна само пътека. Само за дръстеняци. Слагат си ко... Значи, приятели, в момента отиваме към рафтинг на река Струма. Това е след Благоевград. Не знам ти бил ли си в тази посока на България. Ми да, да. Случва. Аз живея в София. Смисъл. Чакай, че... Ах, кафетос, камион, бе. Когато живееш в София, пътуваш по-често на изток, отколкото на запад. Да, има резон. Мъци, сега си в новата рубрика на канала Чефо, в джипката, точно като на министър-председателя. Не? Той така вози някакви хора и почва да говори някакви неща. Окей ли си да те попитам 2-3 неща? Ми, окей съм, нали съм дошъл. Най-големия въпрос, който според мен всички хора се интересуват за твоята персона, как дойде идеята за така тази прическа? Любопитна, иновативна. Ами как дойде то? Нямаше идея, може би трябва да отнесеш този въпрос към моята фризьорка, Мими се казва, при която се постригвам от 10 години и аз никога не съм ми казал пострижи ме е така. Не, аз хода казвам и пострижи ме както обикновено и просто с годините, като почва да ми пада косата лека по лека, нали, човека стана на 40-50 като мене и се случват такива неща. Какво с годините, момче, ти си на 22? 23 направих. И 3 даже, да. И 3. Така че стана съвсем, не съм го планирал, така че който иска да обвинява мене, да знае, че не е прав. Значи да обвиняваме призорката Мими. Мими. Добре, за Мими добре. Кажи ми за YouTube, ти си един от най-първите влогери на България. Има ли някаква сериозна промяна от това, което виждаш в момента и това, което виждаш, примерно, когато си стартирал преди 5 години? Много ясно, да. То, даже почти 6 години са вече. То тогава YouTube нямаше нищо общо. То беше като детска игра. По-скоро. Сега вече е нещо сериозно. Даже някои хора правят пари от YouTube. Сметай. Да. Абсолютно, абсолютно така е. Но каква е главната разлика? Еми, аудиторията много се промени. Преди беше повече вървяха такива модерни, нови, иновативни неща. Ето като това, което ти сега правиш. А, много иновативно, брат. Отива двама души на рафтинг. Той направо никога не е правено в целия свят. Ама това е рафтинг за двама.
А, рафтинг за двама, да. Това е специален рафтинг. Имал ли е момент през тези 6 години, в които ти си решил да спреш, примерно за голям период, за 3 месеца, за 4 месеца, да си кажеш, аз повече това не искам да го правя? Да, защо? То, значи, аз в момента YouTube ми отнема повече време, защото качвам два пъти седмично, 30 минутни видеа и нали, ми отнема повече време, обаче... Как ти продукцията правиш, да? Продукция, да. Обаче в 2015-2016 аз съм качвал по едно видео на ден и не ми е отнемало толкова много време, че да си кажа, това ми изяжда цялото време. Да. И така, че не е имал такива моменти. Най-много мисля, че един месец съм спирал да снимам и то, защото съм се подготвил за... лятната си поредица, в която качвам клипове всеки ден. Мъци, ти и книга изкара, Лисица, споменаваш ли ме там вътре? Става ли дума за мене? Знаеш, невероятни колаборации. Има между другото към края едно, две, три изречения, в които става въпрос за тебе. Намират се. За какво разправяш в книгата? Това е твоята лична автобиография, един том. Не автобиография, това е историята на канала. Аз съм на 23 години и се чувствам много неподготвен да пиша автобиографии. Да, даже бих казал, че направо си е нелепо, затова не съм разказвал за моя дълъг живот, в който ми опадала косата. Смятай на какъв стрес съм бил подложен в този дълъг живот. И това е просто историята на канала. Тук, той я караше. Жалко, че не го хвана оператора. Той наистина пътуваше, за да не ти казвам за къде. За гроба! Представяш си това да е било оная баба, дето... Някаква бясна заради стълба. Да. Споменаваш ли вътре в книгата за любовта? Въобще какво ти е отношението към нея? И позитивно? Какво да е? В смисъл? Не споменавам. Самодостатъчен ли си като човек? Чувстваш ли се слаб, когато я нямаш? В момента си с гаджено, не винаги си бил с... Нали така? Дали е така? Да, не винаги съм бил с... Ами, какво да ти кажа? Аз не съм много окей да с темата за любовта, защото почти всички филми са за любов. Почти всички... всичко, което има някакъв сюжет, включително и музиката, почти всичко е за любов и вече ми е много изтъркано. Преекспонирано. Да, преекспонирано. И аз просто мисля, че любовта е нещо по-лично, което трябва човек да пази за себе си, а не да крещи как обича някой. Тоест, това е твой отговор, защо не говориш за любов? А по-скоро говориш за ето сега спомена, че има кюфтенца като миризма, когато ме приближаваше. Оне ден ти звъня в скайп, готвеше си боб. Ти си така човек така от народа, така да се каже. Ма съвсем случайно ме фащаш в такива моменти. Иначе ако те е натъжило това, че не съм ти казал, че те обичам, когато се видяхме, съжалявам. Не съм го направил умишлено, ти знаеш, че аз много те обичам. Здрасти. Много ми е драго. Мартин съм. Инструктора, предполагам. Да, съм инструктор. Инструктора Ричи. Айде, че тук камионите вече ни опушиха, дай да ходим. Мъци, ти кой имаш ли? Това е дунапрен, който ще облечеме, за да може да ни предпази от водата. А, добре, че обясни. И аз имам неопрен, имам яке. Имаш ли такова, бе? Да, но не знам къде... А, ето го, тук. За какво е, не мога да кажа. И ще имаме и каски, защото виждате какви са там камъните. Това е вече мокро, човек. Не. Ужас. Направо е подгизнало. О, добре, се обличаме да се лигаме. Това нещо. Какво? А, нищо, развълнувах се. Това беше емоция, добре. Да. Тук ми казаха, че скачаме от някаква скала току-що. А какво? Какво имаха предвид? Как така ще скачаме от скала? Еми аз ще бутам и ти ще крещиш. Това в Цар Лъв ли? Още съм в групата за задаване на тъпи въпроси. Лол. Ти какво каза, приятелю? Значи тук е снимат на непобедимите. Да, Сталон. С Силвестър Сталон? Да. Ама той тук беше и той. Тук беше, да, на самия бряг има как се бият. На рафтинг? Не, просто в самия си филм, разбираш, снимките, да. Не са правили рафтингите? Не. Викам, той не е опрен да го е обличал Сталон, ама не. Не, те просто си снимат тук епизод от филма. А, сектер! Добре, мерси, ай ходим долу. Колко километра ни предстоят? 14 км. 14 км? Човек, това колко часа ще гребем? Около 2 часа, не е много. Мъци, ще издържиш ли, бе, брат? Еми да, то това е река, смисъл.
Има си течение, няма да гребете през цялото време. Ай, се бятаме да видим кой е правил тук и Силвестър Сталон, както каза колегата. Приятно пътуване! Ай, сме живи и здрави! Ама не трябваше да издува лодката така. Значи ако случайно паднем, се така лягаме назад ли беше? Ако паднали от реката, боди разпоти се краката надолу. Да. Неактивно плуване. Неактивно. И лекичко с краката. Просто пуснеш на водата и тя те носи. А кой ме взема? Добре. Ако те настигне. Ако ме вземе, вземе ме. Раз напред точно, раз. Чай, дех се изкусвам като... Как се казва следващия бързи? Пералнята се казва следващия бързи. Там влизаме да си сперем екипировката. Да се разходиме. Те малко рафтинг такива смешки. Добре, харесам. О, вземи този камък, мъци. Усети ли го? Леви назад, леви напред. Леви назад, аха. Всички назад. Назад, да, разбрах. Ева. Всички назад. Ето дед. Айде напред, айде напред. Чакай. Всички напред. Айде напред, айде. Айде напред, айде. Айде. О! Брат! Какво правим в такъв случай? Какво правим, като лодката е пълна с вода? Тя си има отточни. А, добре, супер! Мале! Хора, живота е мина на лента. Ходим, е. Когато излезете, през колко жилетка ще ни дръпна нагоре. Добре. Аз ще свирна светлата и когато сте готови скачате. Добре. Мали! Плувай, плувай към лодката! Обърни се обратно, плувай! Май се зашемети. Не е толкова лод! Няма. Даже по-добре, вероятно да няма. Как намери схемата? Какво е? Оставам само накрая, така ли? Последното препятствие ли? Как да го нарека? Ами те са две. Едното е 2 от 4 и другото е казана. Какво значи, че е казана? Какво значи, че е казана? Метафора ли беше? Като пералнята? Да, значи такова само, че е по-силно. Вие много ли опитни имена обаче дадете? Пералнята, казана. А 2 от 4, кое е?
L4 е от 4 лодки, 2 минават, 2 се обръщат. Ние сме една, не знам дали ще минем, дали ще обърнем. Това мен ми харесва възможността. 50-50 работа. Какво има терминологията? О, абсолютно. Вече мирише на мокър неопрен. Маци, много искам да те попитам, кое ти беше на тебе най-любимата атракция? Центрофугата? Пералнята, няма центрофуга. Абе имаше и центрофуга. Няма центрофуга. Добре, пералнята. Или двойното изплакване. И 2 от 4, или финалното казана. Ами, на мен е иронично, защото сме в рафтинг спорта, но най-много се изкефих на скачането от скалата. Аз най-много се изкефих, Мъци каше ще я падне накрая, просто вече го виждах как темето му отива на дъното до един камък. Независимо от това, хора, благодаря ви, че гледахте този епизод с любезното съдействие на Мъци, с любезното съдействие на Adventures.bg. За нас беше чест да направим един рафтинг на река Струма. Една скаричка видях там, между другото. Да, ей, ще хапнеме, ако не сте обядвали. Лека по лека да се придвижваме вече към един тимбилдинг. Последвайте ме в социалните мрежи. Ако този клип ви е харесал, цъкнете един сабскрайб на канала ми. Аз съм Чефо, това е каналът ми, Чефо. Маля човек, той е направо хаяскат някаква центрофуга. Моя труд винаги ще бъде за вашия кеф. Ай да едем кебапчета вече, брат. Ай, чао. Ай, върви. О, да върви. Yeah.